Достъпни производствени обекти. Възможността за посещение на производствени обекти за храни и напитки, като винарни, органични ферми, мелници, мелници за маслини, фабрики за сирене, пивоварни и така нататък, за много любители на гастрономията е вълнуващо занимание, което наблюдават производственият процес, техните любими продукти и придобиване на опит, който директно се харесва на сетивата, които могат да вкусят миризма и докосват продукта, който се произвежда. Изцапват ръцете си или боравят с инструмент, винарните са сред най-типичните видове производствени обекти за посещение на много предприемачи и са инвестирали значителни суми, за да превърнат риска от винарна в туристически атракции от висок клас с съоръжения за дегустация и продажба на вина, ресторанти, изложби и изложбени пространства, музеи и къщи за гости. Конкуренцията между винопроизводителите доведе до създаването на изключителни имоти в района на Риоха, в Испания, например, има някои от най-впечатляващите винарни, носещи подписът на известни архитекти като Франк Гери, Заха Хадид и Сантьяго Калатрава. Храна и напитки. Интерес за туристите представлява гастрономическите магазини, особено тези със специален традиционен цвят, където могат да получат храна и напитки, с които туристическата дестинация е известна. Корени и обиколки. Широко известно е, че корените и инструментите са туристически продукт, който включва разнообразие от кулинарни елементи на региона или набор от региони, да атакува посетители, като по този начин допринася за неговото икономическо и културно развитие. Много туристически дестинации предлагат такива маршрути, които могат да включат предприятия за кетеринг от всякакъв тип, от заведения за бързо хранене до ресторанти с висша кухня, достъпни обекти за производство на храни или напитки, като винарни ферми, пивоварни и мандри. Площи с култивирани култури, например характерни външни пространства, оформени от човешкото земеделие дейности като vineyards, olive groves и така нататък. Маршрутите варират по отношение на предмета, продължителност, курс, време на годината. Техните създатели обикновено са местни, регионални и национални турнета, организации, както и събрани бизнес органи, например асоциации на винопроизводителите, въпреки че най-известните и разпространени кулинарни корени са пътищата на виното. Някои дестинации не се фокусират само върху един кулинарен продукт или модел, но подчертайте пълно кулинарно портфолио чрез предложените маршрути. Казус 2. Асоциация на винопроизводителите на Северна Гърция, Македония, Тракия, Епир. Общата визия на пионерството. Винопроизводителите от Северна Гърция са солидна рамка и обещаваща основа за създаването на тяхната асоциация винопроизводители на Северна Гърция. Насърчаването на имиджа на марката за гръцко висококачествено вино с местни и международни сортове грозде в еволюцията на лозарството и винопроизводството, както и разпространението на винената култура сред широката общественост с фокус върху колегиалността и върху най-високото качество на бутилираното вино, продукции, членовете на Асоциацията винопроизводителите на Северна Гърция произвеждат всяка година множество дейности, включително вино, дегустационни събития, изложба, кинодегустации на вино, образователни семинари, винен туризъм, предложения и много повече в допълнение като колективен орган. Асоциацията участва в действие относно насърчаването на разработването на законодателство за виното и защита на маркови висококачествени гръцки вино, защитени наименованието за произход с ЗНП и защитено географско указание с ЗГУ, обозначения, съзнателният избор на марковото вино срещу анонимно наливното вино и преди всичко отговорната консумация на вино, което предлагат винарски пътища, дегустация на вино, семинари за тестване на вино,
програми на специализирани туроператори. Интересуващите се от кулинарни турове могат или да организират собственото си пътуване, използвайки информацията, предоставена от местните туристически организации, или участие в организирана обиколка от специализиран туроператор да даде представа за набора от дейности, които могат да бъдат включени в специализирани туроператори. Тук е програмата на Адам Бътлър за 8-дневна гурме обиколка на Ирландия. Казус 3. Гурме обиколка в Ирландия от Адамс Бътлър включват семинар по ирландска гастрономия от известен автор и журналист, посещение на хранителните пазари в Дъблин и магазина с органични сирена от малки производители. Това е компания, която продава вино от 250 години. Обиколка за разглеждане на забележителности, демонстрация на готвене от главния готвач на известен хотел. Последвана от хранене с него, посещение на органична ферма, в която се отглеждат зеленчуци и билки, както и единици за производство на мляко. Вечеря с най-добрия готвач. Вечеря във ферма от 18 век, където се намира едно от най-известните сирена в Ирландия. Произведени посещения на училище за готвене, посещение на гранчарска работилница, посещение на дистилерия за уиски. Посетете закрития хранителен пазар за корк. Посещение на ефективна пушилня за месо. Обяд и дегустация на вино с представител на движението, бавна храна, вечери в наградени ресторанти, обиколки с екскурзовод на различни ирландски провинциални градове, събития от кулинарен интерес. По света има много събития, свързани с гастрономията, насочени както към жители, така и към туристи. Тези събития се различават по форма и тема. Фестивали на висшата кухня в избрани ресторанти и хотели в град или по-широк регион след прибиране на реколтата. Празненства, специфични за продукта празненства, отвинени фестивали до състезания по готвене на дните на доматите и демонстрации, търговски панаири и така нататък. Казус 4. Календар на кулинарните събития на Каталуния. Забележително заради разнообразието от кулинарни събития е кулинарният календар, публикуван от Оригиналния туризъм, Организацията на Каталуния в Испания. Изданието за 2022 година изброява събития от всякакъв вид, като например Урис фестивал и панаир на зехтина, фестивал на артишока, карнавалния стия, кулинарно рали и така нататък.